Благодаря на хазяйката, че ме помоли да си ходя и на съседа, че ме наводни. Благодаря на всичко, което ме кара сам да се справям с живота си. Разчитай на нас, когато искаш да разчиташ на себе си. Потребителски кредити от Unicredit Bulbank. Отговор до 2 часа. Заявете на Звезда 2274 или в най-близкия филиал на банката.